Deci, ora asta mi-e trebuie să smene Epic Gamer și aștept că mi-e legat la nou emoții și chigra și să-mi dă lei, bactă. Я с ничего не разбрак. Да, такая. А, ти представили, ма? Да, представили. Ти представили что? Да, представили, добре. Представили, но кое новое мото? On for all. Така, one for all, вие сте ми вирте, всеки играй с един и същ герой. И с разли... И играй чара. И да, и това. Разликата тук са никовите, нищо друго. Да. Ай, малко с киевите. Да. Да, и картинките, и картинките. Дай картинките, до сега няма никой с моята картинка, нито аз се снима тату. А, и... О... Или процентите, и процентите са разлика. Не, не, единствената разлика от всичко това е никой, нищо друго. Е, кола, дали би на номад картинката му е също, да? А, някой се е вписал 1, 3, 2, 4 и така нататък до 9. 1, 3, 2, 4, 5, 7, 6, 8, 9, 0, 0, 0. И този, ако може да брои... Нали? На. Така, често казвам хора, не знам дали какво ще бъде в неговия канал, или в моя. Абе, ще има и двата канала в описанието, който канал да бъде и да. Ами, най-вероятно ще бъде в неговия. Има в описанието в кой канал и двата да бъде, най-вероятно ще бъдеш в него. Е, това е мек, почека. Да, неговия купис. Така, неговия ще бъде качен в неговия канал и ще има описание за него в коментарите. За него в коментарите? Да, за него ще има. Ще има описание за него в коментарите? Да, ти кой скажи? А описанието не са ли пише в клипа, бе? Не. Пиша в коментарите, мога да сега. Ти нищо не разбираш, хай бъде. Ще плачкам. Ну, просто. Че, че ми... Ще умреш от задушаване. Както стрима, някакъв ще умре. Вайда, стрима с нощ. Впрочем, новата новина за Origin има Plants vs Zombies и Battlefield 3 безплатно. Безплатно, така че това гейво е напълно прецакан. Беше изтеглен 10 пъти, той вължи. Не, всъщност беше изтеглен веднъж. И точно когато изтеглих гейво, тогава сказаха, че отпускат Battlefield 3 безплатно. Напротив, има ясно от 3 до 3 дена. Еми, когато почнах Giveaway го почнах за една седмица. От понеделник до неделя. Ама като е безплатна. Ама безплатната може да се играе само сингъл. А, да, верно. Което е по-шибалното. Нищо, аз имам още една Battlefield, която няма да дам. Е, да, на мен, бе, аз съм беден, нямам пари да купя игра, дай ми кушкаш. Няма ти дам поради проста причина. Поради проста причина, че имам и други игри в Origin, които съм си купил. Добре, дай ми. Или които са ми подарили. Добре, дай ми. И това няма ти дам. Ай, без това са безплатни, ай подарим ги. За рождение. Са безплатни? Кой те зови? Чи. Чай сега. What the fuck, ви са те скилли. Чай сега, ако са действа тук на AP или на AD. Ако са действа на клас. Виж си магийки тия човек. Пиши си го винаги на магията. Добре, окей, хубаво. Ако са оранжеви, АД. Ако са зелени, АП. Зелени или сини или какви бях там? А ето аз съглих. Но и ако сме са подредили. Ами да, Ability Power сме. Да, Ability Power. Взимам си много яки айтим, взимам си бутуши. Всичко да пега. Да, аз имам Magic Resist като за начало. Не, да, защото си много пинемо. Си карам по моя сет. Както са... Си кара той по милост. Добре, окей. Ето, кво прави? Ето ли? Ето са хилваш, Q-то копи, W-L капан. Ама гъла не можа да го целя, бе. Бахтинго. Бахтинго е сама една. Ама гъла е бахтинго, сега ще го убия този. Бъде слаба работа. Ооо. Ниталис. А пък е... I want to be there. Някой иска да би копието. А. Върху тебе. Абе, какво върху мен? Аз съм напълен живот, какво върху хората? А, не. Ай, спът, отново, пак не ме оцелиха. Е, оцелиха ме, майка ви мръсна. И пак ме оцелиха. Сега ще обриш.
Аз се хилвам малко кобичка и съм готов. Ай, хилвай се, ако ти причи, бе. Ома га, сега ще умра, няма да умра. Тук фърля ми само копия, бах ти нещо. Нали, бах ти го това. Бах ти го бъде. Ома га, бе. Ааа. Мерси, че го днеса за мен. Ай, пелет се. Ладно тъпи. Ако ти сега тока с копието, бе? Аз тока с лой капа. Ако това хил, на. Че гледам какви си нубо, бе. Абе, какво нубо е, да, но филна... Фиднах, ма. Фиднах там. Хилнах там. Нубна, ма. Хилна, ма, фидна, ма, какви си тя рък? Всичко, бе. Всичко, кой къс. Е, няма мана, бе. Но ясно, ако има да играеш. О, тази са хванах капана, омага са шумна. И ти не има... Ето откъде има един човек. Фук. Айде, фърст брод, че им направиха. Да, на мен. Това е много умно. Айде, как? Ти не си ли чувал за бягане от копия, бе? А ти чувал ли си очевидно нещо от повече пътите си, да? Ами, не, аз съм мъртвия. Или ти беше мъртвия. Не знам кой е мъртвия. Абе, някой направи фърст бут на тях. Абе, куче покажа сега. Пука ми, защото сега се сафитват. Е, ай сега, ай, ай, майко. Криса до миньона, бе, той е най-добре приятел. Миньон. Не, не дойд. Опиха ги. Опиха приятелите, бе. Да, опиха ги. My children is dead. Motherfucker. Ко motherfucker, естеска. Нямам ultimate, ще я ги разкатат. А, аз мисля, че са наши капани, те били техните капани. Ти кой искаш? Ооо, яко ме изядоха тук. Ей, за два мраза. Вой, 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 още две копия са мъртъв. Ето, хелнах та. Аз съм пич. И та хелна. Хел не е тима, и аз са хелна, аре. Ей, сега, и сега та хелна, чакай. Аз съм мъртъв. Магае. Сядо го. И после аз съм фидър от тия, бе. Ами да, кой... Ученикът винаги надмина учителят. Ами да, ами да, аз съм учителят с ученик. По тая логиката аз трябваше да надмина. Мари. Кът гледам на колко кръса... Надали ще ги събърям по този начин. А, край губи, бе. Ако ти, ако ти... Да става мъга, бе. Имам пет. О, мала пошенка. Имам светлинки около себе си. Аз слагам само малко на хила. Малко. Само малко. Само малко капанин само. Only small. Only small. Омага, бе. Къде отиваш, бе? Къде бягаш? Омага, омага. Абадабаду, лица. Това ще е доста спорно на игра. Омага, бе. Аз ще фидна номада. Питах номат. Ако ще ми кажеш. Ома гъ. Ва е лимоти, защото може да е. Някой ще мре. А, не стоите. Ва и копието за малко да му цели. А, не, не за малко, ама не спя, защото е лошото. Айде. Браво е, браво е, цено бърве. Е бъзикъл се ми суди, не. Айде, тя е малко пинато. Хилвам нашите, които са на малко. А, чакай, къде отчиваш, бе. Ще ти вземат копието, ще така. А па килната с копието, омага не може. Не съм умрял, жив съм. Хе, да бъдно. Какво е, не може да бъде. Ами, то и аз не съм умрял, тако искаш да умра. Знай си, омага, аз съм луп. Добре, с този герой съм луп, официално казвам. Пуснах Игнайт, обаче не го убихте, нали? Остана на 20 кръв и не го убихте. Е, ти кой искаш да го убим? Ами да, на едно копие беше. Омага. На 20 кръв. Омага, сериозно. Да, оставя го на 20 кръв. Копия Игнайт. Той ми сяди и капаниче. Фък, фък, о, фък, аз умрям. От Игнайт умря. Да, значи те няма да им умрят, че Игнайт, ама ти ще умреш. Окей, всички ми скочиха и метнахме по едно копие, ако искаш. Ще видиш на клипа, окей, ще видиш на клипа. Айре, мъртъв. Браво е, ти си много добър, бе. Мъга. Ела тука, бе.
Меня ногу взяли. Ааа! Не! Не! Не, да как? И тут писал питон, да, да предпазотку питон. А я в печенье. Добре, 2-3 съм най-добре от отбора ни. Не, не. Ами, да, между другото. Той след който го правя в момента, ще има да събера още малко повече пари. Още малко повече пари. Да, това е най-умното нещо, което мога да кажа в момента. Добре, човек. Той сега, на този момент наха 5 копейки. Някакви за всички скачаме. На този си никой не успява да, да го оцени с копия с момента. И за, тук ще е един капан. Фък, омега фък, фък, шит. Не, не искам живот. Айде, върдай. Няма живот за тебе, няма. Взимай го тук, аре, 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 от мен да мине. От мен? Може живе, че го взима. Си бил много нагъл. А, не мога му оцени. Чакай, аз аж какво. Давай, бах ти нещо. Ти кой искаш? Баш аз ще ида пред копията. А, не бе. Ми човек ти беше най-напред. Надъха ли да се прави? Надъха се. Захил. Вече се надъхах, но яко. Ясно така. Следващия път, като ги видя тях, ставам една котка и ги избивам. Аре, аз ще помогна. Я ставам котка. Чай само да взема живот. Аре, бе. Рот. Скай рот. Аре, бе. Ай, бе в храста. Идва е в храста лакът. Сега ги килваме сега. Вот так покажи тунка. Аре. Чакай, къде отиваш, бе? Кулата ме убива, бе, лагна ме. А не, бе, думай, брат. Лагна ме, котика. Кулата ме убива. Умира от кулата и кулата ме убива. А то, ето, прави така. Скиото прави. Скиото удряш, след поскачаш. Да, врах не съм тъп. Лаве, дахни. Извинявай, помислях, че си тъп. Мъгъл, фък ти щит. Ооо, то се как се чумам го тъпно. О, мъгъл, не мъгъл. Ебе, как се намазвам. О, мъгъл, какво? Някой направи рампейдж от техните, браво на тях. Така хора сега, паста, сега моля без коментари, нуп, ефт я прости. А, ще го взема, взе го. Браво е, ти спич. Аз съм прав. Оооо, ще го взем. Кой ще взимаш ли? И как ще го взем? А, аз ще го взем. Ако няма някой да махилни, ще го взем много яко. Къде си, ме? То откъсвам, мерси. Ай, тък му са хилнаха, колко време са хилнаха, лава хилна. Кой къде лава хилна? Ай, ще питам то спич, защото да смея ти пичу. Така всички. Ай, са махнеш, благодаря. Тък му да са хилна и умрях. Аз така направих шатдаун, защото съм нека. И пак забрах си взема хил, почнам ти. О, тук има живота. Животче, плюс афизна, с умени. Аре, не си кота. И от пошенките, едно от най-важното нещо. Не, сега подробно. Ти кой искаш? Като гледам май няма ги бим скоро време. Инста дабл. Окей. Джи-джи. Джи-джи, бе? Да. Че сега нещо за живота си взема. Ако правиш сам хил пред другите. Хори, аз правя на голямата работа. Ааа, окей. Междуто, тоя герой колко стоя? 3000 нещо. Ааа, добре. Ома, гъла! Аре, бе! Кой ми се хила? Не знам само.
Макай, ты пищевали меня. А я махай там кушкой, благодаря. А ребят, ты пич копия с вами интересно. Не был спрос. Интересно. Ну, это мать, как же может да и загубим 100%, когда тем глянул статистика. Ай, это одна дорога, как он достал. Баш не дали ли избрах тебе, ба, майкто. Чуек, аз избрах Дариус. Е, това е. Да избере някой един чемпион и да има поне едно 20% с съвсем различен чемпион и точно да изберат този, който е силен чемпион. Демек няма логика. Да, демек ще бъде. Демек ще бъде. Гли, бе. Една са стигнат. О, мъгъл, бе. Сколко бъде ще трябва да стигнаме. Вън мамата, ела, бе. Я предушко прех храста. Ми храст сега поне знам, че няма да умра. И го лупих. Ела тук, ела, ела, бе. Убих ли тебе, убих ли тебе? Убих ли тебе трипл килл? Браво, ти си велик, познай. И кой целиш, кой целиш с копието, бе? Оная ми изяди капана. Кочка. Аре, давай, да от не са фиднали. Как не са фиднали? Докато не съм ги фиднал, не. Отивам се взема хилчето. Аз ще хилна още повече, като не. Що оня тапанар ми взе хила в началото? Ах, не може да го оцели. Не ме оцели. Съди, така човек само някакви капани. Сам ми охрастен капани. Капани ли, ага, ама га. Ах, никак не може да го оцеля. Ах, чай да си взема малко пошен, като си спил. Въй, бяга, бяга. Хилнах се на време. Ама гъве. Какво нещо? Така. Човек трябва да се научи да бяга от копията. Нали? Аз се крия да доминион, че пък. Какво се крия да доминион? Пък нали другите вече? Те са отдали. Другите да му мислят. Хилнах тук един. Някакви копия по порто. Никото порто. Ох, и тук има някакъв храсти. Храста? Балака храста, балака храста. Ма иначе те сбият глигото с номат. Върхилнах се на време. Сега ми взе кило. Оф, майко, как кило. Как кило гони мене. Аз имам колби, бе, чакай. Въе. Се сетих. Въе, въе. Ана и хазбин слинен. Някакъв. Вой, как не взял той копия. И той копия как не го взял. И той копия как не го взял. Топи. Почти до мене си. А, не. Вой, вой, вой. Жив съм. Жив съм. Едната хилва ми, двамата хилва. Ето. Аз съм, аз играя с апортен бъде. Хилва не дал много. Ето. Аз имам и мана. Но. Мерси. Ама ти мен не хилваш, бе. Защото не отдъхна. Глеби, бе, ти сме взима целият живот, човек. Еми баш ти да няма, ако не бе. Що? Тъпи ти ми умения се спадава. А, те сме видяха. Някой се сложил капан там. Не, бе. Имам малко билича, много малко. Колко тя биличето е? Ми само копията ми взима 437. Тук
Гледай, нашия ще умре от храста. Що ти тъп? Не вземи да се направи на една котка. Ми го биете нормално на котка, фърля се, скача му, върти се като пупа му. Умрява работа. А, може ма хилниш? След 3 секунди имам другия хил. О, ес, бе. Пък, и аз си имам такова, бе. И аз си имам, бе. Що съм толкова назад по делата? Аре, умри, бе. Хубаво, че го взех. Добре, тук няма никого. Храсталака. Лъга, бе. Храсталака, много ясно, че ще върз, брат. О, мъгъто, това било техника. О, мъгъй, как не ги оцели, бе? Не, бе, бягай назад, назад. Взех ви малко, давах ви малко кил. Кой бе давах ви малко? Хилвам тук някакъв. Бог. Дал не са крият, нямаче. Аре, бе! Ето, помагам, спасявам вала. Аз имам... Дай хил. Няма аз. Окей, окей. Какво? Давай, да, да, да. Хляб няма. Не. Бъх. Ей, сега ще взема. Ей, сега ще взема, бе. Имам. Абе, имам, ти казах, с тия си ма занимава с глупости. Абе, имам. Абе, ще взема, бе, мамка моя. Хил. Добре, как сме на друг? Аз умрях нарочно. Да мога да се взема айтема. Така взех го. Така, десет момент. Така. Отивам да взема един хляб и се връщам. Вземем кова съм учил. Тази игра има сега съпроточене на ден. Ще бъде милиони.
Ok, bez kvote ima obiha. Ok. Tuk sem. Če ljubno. Kik nama za afaka. Nivo tva mi za surrender neče to. Are, prijemeti jo nebo. Firoč. Več jaz mu če zagubim. Разбира се, аз бях с тоса с нея много голям скор. Предполагам. Ми да, всъщност. Да, с този герой съм пълен много с него. От този смисъл, като се е върна. Е, мамка, но точно сега ли пък се сече за хляпка? За хляпка ще ходиш да вземаш. Аз ходих? Не, ако не бях... такова... Отишъл. Ако не бях отишъл, нямаше да се редвам изобщо. Аре бе, той тъпо ще го отива, че. Ало бе, тъпо. Сега ще реконекна, пък да видим какво ще направя. Гледай, че да ги държи, че там. Ами, ананаза, че съм не струшил, такова. Те и втората ще готови са втората. Не, ни до тяхната база не мога да отидем, знаеш.
Значи от вас ще не мога да играят с такова, с Нидали. Давай, кой тапа го такова е? Ми то само един го направи Фокс. Пак аз уж направих Дариус. Да, я също направих Дариус. Вика ми е с Дариус и сега ще знаеш баяко. Някакъв сад човек ми да е. Сад на Макс тези. Бъй, винаги остана страшно малко живота. Сега съм на 90 лайф човек. И няма, и няма лайф. Полшен кил мога да биха малко. Ох. Та, какво стана, че реконекна, да? Реконекна, да. 45% и 8%. Кулата ни е на 84 лайф. Дръжте ги. Ами то един са глините бягат зад кулата. Кулата не е малко, какво ще разпасява 4-3-5 глини. Ай, кулата 12 лайф. Ей, сега една миньонка като дойде. И къде хуй, майко? Значи до отца реконекна ще е късно. Да. Това е лукъсно. Сега че им трушат от два там. Деца с малът супер миньони, като го трушиш. Търто. Да, търто. Супер миньонс, хас паунт. Сарендър? Ай. Някой да бутни езбе. Не, не дай ти езбе, ей. Що то? Сега ще дойдеш и хелпна. Той че няма за кога да бъдеш тост. И трябва да сме бахте пропата да пробърнем играта и да спечелим. Те спони да избягат, ще е окей. Бух, че я ме мобиха, ама гале. Сад на Макс в такова. Бе, тук е някакъв бахти стур, бахти стромър, милион, а някакъв танца 290, атак демидж. Бахти опито е. Атак демидж ли сага да? Не бе, тук е някакъв милион, един 3700 лайф и 290 атак демидж. Това по-силно от нас бе, и няма да се събере, няма да го губи. Е, ще успеем, няма. Аре, река, не какво ще се събере? Да, още, Арико, запитал с претента. Ти още ли снимаш? Да, да, ще спра да снимам аз по... Аре, бе! Ез, бе! Кво стана? Не, тук казахме ги. 91% е 3, и 4, и 5, и 6, 7, и 99, 100%. Омага, пък. Омага, тук има някакъв зад мен. И оля не се усети човек. Ох. Аз вече не трошиха колата. Аз вече не трошиха. Бой до края не се предават изобщо. Ма ние не се предаваме, разбираш, по няма тогава, че то. Ай, душат Нексуса. Е, Нексуса на 1900. Дръжте ги още. Кой ги държи е тук? Ай, край дефит. Е, там от първа ми. Кой към нуб, някакъв пише нуб. Окей, той дето е с най-слабия сход.